Да чакаш лекарството, вместо да си погрижиш за здравето си, е все едно да чакаш пожар, за да си купиш пожарогасител. В разговорите ми с вас има хора, които споделят, че аз ще чакам, чак когато стане много зле, чак тогава ще отида на лекар и ще видя какво ще ми припише. Симптомите не ви лъжат. Симптомите са преди всякакви изследвания. Отивате при лекаря и казвате, че нещо ви боли, изпитвате неразположение. Правят ви изследвания, тези изследвания ви показват, че всичко е наред при вас, защото симптомите са преди изследванията. Слушайте тялото, то говори и то ви нашепва всичко, което трябва да знаете. И не подценявайте симптомите. Симптомите са за това да ви накарат да обърнете внимание на здравето си, докато още го имате. Продуктите на ЕОАР са превентивният пожарогасител на тялото, който подкрепя имунитета ти, енергията ти, жизнеността ти, преди да се появят проблемите. Ако искаш да разбереш от твоите симптоми, коя от твоите системи започва да не работи добре, пиши ми тест в коментарите и аз ще се свържа с теб. Ежедневната подкрепа на тялото ти ще даде здравето, което желаеш. Бъдете здрави и осъзнати!